Така че Бетис май приключиха с смените, докато отбора на Гранада има право още на 2 прекъсвания, в които да извърши 3 смени. Това са ходовете пред Алекс Медина. Бое попрекали с соловите действия. Сега реферът се подхлъзна, наведе се или нещо от сорта. Сега изостава ситуацията и бърза да напредне. Диао отляво. Сериозно отиграване. Може би имаше и рикошет. Това не променя факта, че топката е много далеч от вратата.